О! О! Майко! Утре сирия! Пиши. Пиши. Ти пишеш, бе, ти стам, бе. Какво да пиша? Илян Чорлики. Ало? Ей, Туйо! Чакай, чакай. Happy birthday to you! Аре, бе! Аре, пева! Туйо! Happy birthday, happy birthday! Какъв ръпре, бе! Може ли да удара? Мен не. Тук. Тук може ли да удара? Чакай. Давай, удари. Удари. Да ударям ли? Джака държа. Държа джак. Свят в краката ти слага.